Святаго Евангелия, мир всем. От Йоанна Святаго Евангелие чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Помним, в онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчи порти се намира капалня, по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и съхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята и раздвижваше водата, и който влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато болест и да бе налегна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Смир на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За мира свиши до спасение на нас. Многоуважаеми господин Димитров, председател на Общинския съвет, скъпи в Господа приятели, скъпи в Господа брати и сестри, жители и гости на Вършец. С голяма духовна радост днес закрачихме към Вършец, за да се озовем тук на това благоустроено място, устроено вече като музей за град Вършец, и с Божие Слово и с молитва да положим началото на неговото функциониране, т.е. да открием този музей, който съм убеден съдържа в себе си изключително ценни реликви, които ще имаме възможност да разгледаме, бите жители, и на всички, които го посещават. На добър час похваляваме от всичко, което виждаме, как е устроено, направено. Похваляваме и тези, които се потрудили за кураторството, подредбата на музея, тези, които са благоустроили с ремонтните дейности, да са живи и здрави, благодарим от сърце. Бог да благослови всички и на добър час на музейното дело в град Вършец. Амин. Председател на Общинския съвет, уважаеми господин кмете, уважаема госпожо Василева и всички други гости, се радвам, че днес тук присъства част от вършечката общност, което означава за мен много, защото това значи една атестация за вас като хора, които цените миналото си, дошли сте днес за да видите една част от вашето минало, че имате значи настояще и съответно бъдеще. Вършец е известен още в далечното минало, като започнем с най-старата история, с палеонаходището от 2,5 милиона години, открито благодарение на усилията на вашия съгражданин Мариан Марков, и се стигне до днешно време. Моят екип, с който работихме, господин Давидов Наско, Атанас Давидов, който извърши техническото оборудване, което беше много трудно, трудоемко, заедно с жена си. Съжалявам, че я няма. Художественото оформление направи Киржи Статков, който в момента е на друг обект вече и не можа да дойде. И съответно моя милост, която направи концепцията, целта на създаването на тази нова музейна експозиция. Този музей съществува още от 1970 година, беше в вила Незабравка, знаете, случайно обстоятелството беше напусна, след това тук. И аз много се радвам и се впечатлявам, че точно в една от най-емблематичните сгради на Вършец, която е много красива, бивша частна сграда, сега вече ще бъде храм на културно-историческото наследство на Вършец.
Целият наш замисъл, който работихме тримата, беше да покажем уникалността на Вършец с добрите климатични, уникалните климатични условия, с наличието на термални води, свързани вече и с развитието на историята през вековете. И затова направихме 5 отдела, зависимо все пак се съобразихме с условията, които предлага сградата, защото тя не е направена и проектирана за музей, но успяхме до някъде да го направим. Имаше доста трудности в залите и така нататък. Като 5 раздела, така условно, археология, свързаната с него курортология и курортно дело и балнеология, етнография, да отрази материалната, духовна и социокултура на Вършечкия край, не само на Вършец, възраждането и национално-освободителните борби, османското робство, тази дан, която дават вършечани в националните борби с революционните тайни комитети, с емблематичните личности на Пописай и комитета от Козирово, с участието им в Руската освободителна война на над 30 души от Вършечкия край, които участват в българското облачение, с голям проявен героизъм и патриотизъм, с участието на Вършечкия край на мъжете в всички войни, съответно с заведенията, в смисъл училище, читалище, потребителски кооперации и така нататък. И смятам, че с общи усилия успяхме да направим нещо, което мисля, че ще радва хората, най-вече гостите на курорт Вършец, защото той, благодарение на доктор Дамян Иванов, на който сме отделили специално място и възстановка на зала с вилите, с хотелите, с ресторантите и така нататък, което е дало възможност на вършечани още в края на по-миналия век да станат известни, да се превърнат не само в местен, в национален курорт, балнеолечебен и международен, още тогава. И тук му е мястото да благодаря първо на моя екип, с когото работихме изключително добре. И преди това на фирмата на госпожа Василева, която е направила ремонта на тази хубава сграда, която е уникална по архитектура, бивша собственост на вършечани, на една вършечанка и нейния съпруг унгарец. И така. И да кажа, че макар и беше много трудно, но все пак за тия месеци успяхме да създадем това нещо, за да може този музей, тази музейна експозиция да привлича още повече курортисти, да се превърне в един сериозен културен институт и най-вече развит туристически продукт, който е много важен за Вършец. Защото няколко години той беше лишен от това. Бих искала да благодаря на тези, които изключително много ни помагаха през цялото време в техническата работа, а именно мъжете на господин Камен Соколов и на Иванка, които осигуряваха присъствието на тези хора, които ни помогнаха много. На момичетата на госпожа Боряна Иванова, която макар че си имаха и други задачи и просто бяха принудени да ги отклоняваме и за нашата работа, защото се оказа, че музейният фонд, който съществува, беше в тежко физическо състояние. Успяхме да определим предметите, да намерим нови, да обогатим музейния фонд, не само с старите. Наложи се доста време на импрегнация, работа по предметите, частична консервация и реставрация на метал, на тъкани най-вече и така нататък. И след това по подреждането, на което аз искрено и благодаря на тези момичета и момчета, които ни помогнаха. В същото време трябваше да се извърши една много сериозна работа по проучване, издирване, събиране в библиотеки, в държавен архив и така нататък, което макар и за кратко време, все пак успяхме да съберем нещо, защото все пак трябва да признаем, че липсва цялостна история на Вършец, археологически находки, които някои са много случайни
и трудно могат да се определят и така нататък. И в тази моя работа много благодаря на информаторите. Най-вече на Васи Андреев, Бог да го прости, който ни напусна преди 2 седмици и който не можа да види това, което той даде като един много добър регистратор, може би най-добрият регистратор тук на живота на Вършечани в миналото, който си замина, но все пак успя да си предаде знанията и благодарение на моя личен архив, който бях събирала преди 20 години за Вършец, по някаква случайност се оказа, че много помогна в това отношение. На господин Мишо Лазаров и съпругата му Тинка Лазарова, на собственици на вили, на хотели, на ресторанти, които дадоха своето с удоволствие и с радост дадоха своите спомени. В същото време един музей съществува винаги в целия свят и с дарения от граждани, от хора, които обичат твоето минало, пазят го и така нататък. И в тази нова експозиция аз мога да благодаря на госпожа Лидия Тушева по Долно Озирово, на Каменка Петкова, на Тодорица Тодорова от Спанчевци, а така също и на кмета на Спанчевци, аз не го виждам тук. Както винаги нещо работи и прави, който до вчера последно ни помагаше и винаги се отзоваваше, въпреки че не беше задължен. Да благодаря на хората от Общинска администрация, на господин кмета, които също много ни помогнаха, на Емил Найденов, на Валери, на Иван Кръстев, които през цялото време непрекъснато, всеки ден нещо се намираше да дойдат, да работят и да помагат и в същото време да дават сведения за старото минало на Вършец, за което аз искрено им благодаря. Благодаря също така и на бившите музейни работници, които са били преди години в музея, в лицето на госпожа Савка Тодорова, която беше в Вила Незабравка, на госпожа Йорданка Костова, която е климатична личност на Вършец, известна и така нататък, която много ми помогна. Дарители също станаха и госпожа Савка Серафимова, госпожа Йорданка Костова, директорката на гимназията, госпожа Яничкова, тя успя да организира нейните ученици и преподавателския състав, които също дариха материали на музея за новата експозиция и аз още веднъж благодаря. Искам да споделя и да кажа, че днес е изключително радостен ден за мен. Радостен, защото успяхме да сбъднем всички заедно една мечта. Една мечта най-после Вършец да има един модерен, бих казал, европейски музей. Хубавите неща се постигат най-лесно. Минахме през много трудности, през много проблеми, дълги години извървяхме, за да сме днес тук в този ден и да откриваме тази културна институция. Музейната сбирка е създадена през 1999 година в тази сграда, която разбрахте, че е паметник на културата и беше допреди една година в близък до автентичния си вид. Нуждаеше се от много ремонти, съхраняване, консервиране и ние предприехме действия в 2018 година с възможности, които ни даваха европейските фондове по програмата за селските райони за създаване и развитие на малка по мащаб инфраструктури. Кандидатствахме, спечелихме проект, избрахме изпълнител и започнахме строителство. Много проблеми имахме с строителите и цялата сага няма да описвам, но факт е, че това е една от основните причини да се забавим. Прекратихме договора за неизпълнение и започнаха съдебни дела, които с годините минаха през целият инстанционен ред. И от по-миналата година взехме решение, отделихме средства и това, което виждате в момента,
изцяло модернизация, реконструкция и обновяване на сградата е направено с собствени средства от общината. Както виждате, запазена е автентичната фасада на сградата, вътре са направени цялостни ремонти на всичките етажи и е подменен покрива, за да може да имаме една така добра, модерна сграда и казал и енергийно спестителни възможности. От 1999 година музейната сбирка е създадена изцяло от дарители. И може би няма да можем да споменем всичките, защото редът е много дълъг, но искам пред вас да изкажа моята лична и обществена благодарност на двама човека, които са тук между нас. Искам да благодаря на госпожа Йорданка Костова, която е първият уредник на музейната сбирка, която така отделя и се раздава през голяма част от живота си, за да може днес това да е факт и да се съберат тези артефакти, да могат да бъдат показвани. Създава и развива тази експозиция. И да благодаря на господин Мариан Марков, който е художник, реставратор и консерватор и най-голямият дарител на музея. Затова пак казвам, че благодарение на тях ние надградихме и днес ще може да разгледате една уникална експозиция. Искам да изкажа също благодарност на госпожа Василева за усилията и детайлите и желанието, с които се работи тук, за да може тази сграда ремонта да бъде направен перфектно и да отговаря на всички изисквания. Да благодаря и на господин Давидов за модерния дизайн на техническото оборудване, което ще видите как е разположена експозицията. И тя е в 4 части. Антична, археология, музейни и монетна сбирка, балнеология и етнография. Аз, когато посетих вече в такъв етап на по-напреднал на подреждане на експозицията, искам да ви кажа, че това надмина всичките ми очаквания. Бях впечатлен и много горд и щастлив, че наистина ние имаме една страхотна придобивка, която ще разшири туристическото портфолио и е, бих казал, едно бижу, което трябва да съхраняваме, развиваме и да предаваме на поколението. Така че, нека да ни е честита, изключително се радвам. Успех за бъдеще и това нещо, което става достояние на всички граждани, на всички гости. За мен, както каза и негово високо преподобие, това ни извисява на друго ниво и съм сигурен, че гостите и всички, които посещават, ще бъдат впечатлени. Нека да ни е честита. Може да вдигнете погледа. Поглед напред.